света и нищо няма да ни спре. Не ще умре, не ще умре. Не ще... Тук сме да дадем почет на Таско. Една година, откакто го изгубих, ни, по-точно както ни го отнех. И самия факт, че толкова много хора дойдоха днеска. Но не само днеска, ние постоянно на всяко пето число идем тук и си му поднасяме цветя. Показателният факт е, че толкова много хора дойдоха и колко много хора го уважавах. Като човек, като личност. За съжаление го загубихме. Как ви кара това да се чувствате като баща, че има толкова много хора? Аз винаги съм се гордял с него. Гордея се с приятелите му, които нито за ден не са на оставили без подкрепа. Единствената подкрепа, която получаваме, това са от неговите приятели, от фермата на Ботев. Как върви разследването? Разследването е в, на фаза следствие. Има две обвинения, повдигнати на двама от хулиганите. В самото начало и шофьорката е с променено обвинение за умишлено убийство и в момента е в арест. Но колкото разбрахме тези дни, обжалва. Какво се надявате вие да стане? Надявам се всичките нечовеци. Нямам думи. Всичките си получат тежки наказания. Надявам се на справедливост. На справедливост и виновниците нека си получат заслуженото, не се прикриват фактите.